Чува и старва. Дидо! Някой заговора. Дидо, кай, тяки! Дидо, видях някакъв си. А ти позна това от кръщането? Дидо! Каки! И каки! Ми там кой е, като ли мама там ми се видя. Мими, къде ма? Марина, къде? А, Марина, къде? Ей, къде е това дистанционно начин, не го знам. Това е? А? Колко? Край, тя ми? Меч. Дай мама да ти отвори колкото. Чакай по-малко, по-легичка. И че, къде оти то? Близо ли? Мемето! Мемето, да. И касетките, те се развалят тия касетки, заминават. Като ги оставиш някъде на тон кола, накрая замина се. И ще ги направя на такива дискови. Да, знаеш, че съм ги направил тук. На целия Плевен се обаждат да правят тия работа. Спад бе, тук гледам и като не реса нещо, ще запиша музика, такова. Дай малко. На 92-3 чувала с гъди да се сложим. Мога да продавам тук на ванчо. Мама! И тя в мазата, кой има за разчистите? Мими! Да ли, да товари ти? Мама, Мими! Баба, Мими! Та е ли баба, Мими? Ето, Мими, деле е Мими. Оле, браво, вече ми каза, ле, бабо. Бабо ми. Мета се зад двери твари. Ти, папа, знаеш колко много побъркам. Що? Аз като направиш един запис, тъй ти познаш, кай си ненормална работа. Това рад павлин бил. И казвам, кай си ти го бил това. Тия, че пияница ми там в устата с едни такива, като се разправя с едни свещи, там, една музика. И аз го записах, той казва, вика, да не ме пуснеш. Някой телевизия вика, че там Миролюба Бянатова се опитва да прави филм за мен, па не можа. Той вика, ти направи по-опасен филм. Аз мога взема диска и да идва там да спим безплатно. Няма пускам диска, ще спим безплатно. Значи последния млега. Ти, иди като не си от Ирак да му прехвърлям на DVD. А тия дето правят репортажите на Вистовито, то нищо не струва. Той като се снимава вътре една къща, орта избягали там, нали, беженци. И слинато такова, т.е. една картеша. Ти ела са видим, аз слава. Аз съм това. Служих кафето и съм бутил. Това си никога не мога да гледаш. Коя беше моята част? Аз от тая пия пабия. Не се разправя, беше плешка. Това ми тиш, това ми шоколада. Дай го чу на мен, дай го. Кой трябва? Меч, като и реко на скалиеда, по-малко е тя кътва на пътя на тази. Долги, къде е малко? Дай малко насам. Дай малко така. Бързо, бързо. Дай го в банята, дай го. Бързо, лапа, бързо, че ще го изтърт.